Срещу Натаняху има няколко дела, които се водят в израелския съд и съдят реално Натаняху по много дела. Излезна едно разследване на журналист, който направи план, календар, кога са били тези дела и кога е заседал съдът в Израел. И направи връзка, че винаги преди започване на делата, дните преди да започнат делата, Израел е нанасял удари срещу Иран. Има ли връзка с ударите? Няма ли? Всеки сам да се направи изводи. Натаняху още 1984 година е закачил като възможност на всеки американски президент, който е дошъл от тогава на власт до сега, че Иран ще произвеждат атомна бомба и са заплаха за Съединените щати. Защото Израел сам не може да воюва срещу Иран. Те са много умни хора, може би това са най-умните хора в света, и винаги закачат някой друг или се опитат да закачат някой друг, да го въвлекат в този конфликт. Какво се случва в момента във войната с Израел? Първи нанесоха ударите израелската държава срещу Иран. Точно в момент, в който има преговори за ядрената програма на Иран. Иран какво трябва да направи? Разбира се, да отговори. И по кого отговаря Иран? Отговаря по Израел. Но преди Израел са държавите от Персийския залив и арабските държави. Като започнем Обединените арабски емирства, Катар, Бахрейн, Кувейт, Саудитска Арабия, Йордания. Тоест Иран, когато изстреля, да кажем, пример давам, 100 ракети, противовъздушната отбрана, ПВО на тези всички държави започват да свалят ракетите. И реално от 100 ракети до Израел достигат, да кажем, 20. И израелската въздушна отбрана тогава се бори само срещу 20 ракети. И евентуално много малко ракети падат или удрят цели в Израел, само които не са могли да ги хванат израелската отбрана. Какво правят по този начин? Те изхабяват ресурса на други държави, първо. Второ, вкарат в конфликт други държави, които абсолютно нямат нищо общо с тази цел, с тази война. Трето, Иран използват лоста за петрола. И по този начин удря абсолютно целия свят, хората, които живеят по целия свят. Като цената на петрола се качва, много държави нямат възможности да купуват петрол, стават опашки по бензиностанциите. Много държави в Азия, сигурно сте гледали много видеа, спират електрозахранването, спират климатици, започват да се обличат държавните служители без костюми, без вратовръзки, молят за намаляне на използването на електроенергия и така нататък. Тоест, дигат се цените в цяла Европа, изобщо в целия свят. Целият свят страда. Защо? Да не биде, защото една държава е започнала конфликт с друга държава. А защо го е започнала? Да не биде, защото един политик, който е на власт, в момента се водят дела срещу него и там съдът не е като в други корумпирани държави да му кажат какво да прави. Те, ако го осъдят, ще го вкарат в затвора, а той използва възможността този политик да започне война, т.е. да започне извънредно положение, в което извънредно положение не може политикът да се съди. Да не би да е такава ситуацията. Може да ми пишете в коментарите.
Какво мислите по въпроса? Да не би целият свят да е заложник на един човек. Дори американският президент Доналд Тръмп помоли президентът на държавата Израел да помилва Натаняху. Защото Натаняху е министър-председател. И президентът отговори: уважавам ви вас, господин Тръмп, уважавам всичко, което правите, но държавата Израел си има закони. Законите са следните и те трябва да се спазват. Че съдът трябва да се произнесе за това дали има нарушение на закона и който е нарушил закона, трябва да отиде в затвора и да се потърпи наказанието. Аз не мога да влияя на съдът в Израел. Моята институция, президент, не може да влияе. Така че всеки сам да се направи изборите защо и как е започнала тази война и защо ние всички страдаме от това. Може да ме последвате, знаете, аз съм Ларион и хубав ден ви желая.